Аз съм от ГЕРБ и искам реформа. Много сте симпатични. За реформи сме винаги. С 800 гласа всички бил пацани и в Дупница, и в Кюстендил. За или против реформата? За. Подкрепям и конституционните промени и още много неща, които трябва да направим след тях. Но с това трябва да започнем. Ние подкрепяме. Кои реформи да подкрепяме? Съгласен съм в реформите на Конституцията и ще гласувам за. Аз съм подписал. За. Аз съм се подписал. Не съм важна. Реформата. Знаеш ли кой видях, брат, знаеш ли кой видях? Вие знаете ли аз кой съм? Да. Как се казва? Валери Симеонов. Вие знаете ли аз кой съм? Да. А вие знаете ли с кой говорите? Вие знаете ли аз кой съм?